Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес ще видите как дядо и Миро сложиха инсталацията на навеса и на какви осветителни тела се спряхме. Също така, ако сте нови в канала, ще ви помоля да се абонирате с камбанката, за да не изпускате известията за предстоящите видеа. Днес епизода ще бъде малко по-кратък, за което се извиняваме, но обещаваме да наваксаме със следващите видеа. Поне дидо така каза. Приятно гледане! Шишо, какво се хвалиш до сега? Ето, копчета. Виж колко перфектно съм го изпълнил. И сега си слагам това. Так, и първият контакт е монтиран. Браво. Тук да си включиш лаптопчето, любов моя. Да си направиш лайвче. Нищо не правим лайвче тази вечер. Ами защото е вече много късно и аз след малко отивам да си спя. Да. Да. Окей, понето. Но вече имаме огън, защото не ни притеснява, че ще запалим винила. Имаме височина. Та така. Да, и си действаме. Да. О, много здраво, много добре. Браво. Дай пет. Така. Действа и имаш още малко. Да, да малко, още 10 контакта. Фърлят група. Така. Говорим за пчелите. Както виждате, тук нямаме. Огъня гори. Чакай сега да не се прибия тук. Влизаме навътре. А защо не си пусна светкавицата? А, ето. Така, ето го майстора. Айде, майстора, когато чакам? Пускаш ли, майсторе? Чакам да кажеш да пускаме. Ари, давай. Па! Добре. Калина запи, защо така прави? Що си толкова слут, бе? Само, че навънка да ти кажа, че нищо не свети. А, свети е. Ама лампите не светят, бе. Си ги загасила, бе, майстор. Я. Майстори не светят лампите. Нещо не е поредо си, наче. Мамка му. Тук не трябва ли нещо да се включат? Някак си в някой трябва. Нещо си направил ти, майстор. Аз какво да направя? Какво си направя? Еми... Изложихме се пред чужденците. Ма се тая. Това е действителният живот. Еми, нещо има някъде сътребно, зато не сме го направили. Е, сигурно. Чакай сега, в крайна сметка тук я виж в контактите поне дали има... Трябва да има, ако няма начин нещо сме объркали в да. Връзката там. С кого ще видиш там дали има не ток? Не нещо трябва да включим. Ами ти кажи какво му да включим. Ами не знам и аз. Назема двете лапи на котката. Чакай, вътре има някакъв е. Ами имаме, но ние не ги ползваме тия работи. Чакай малко. Ето. Само да ви покажа колко часа между другото. 1:15. Супер. Така. Ето ти, майсторе. А? Зарядно се, взеха на дед. Е, как ще разберем с зарядното дали ти работи? Дали ще ми зарежда телефона. Е, това е много скъпо, бе. Е, бах, то с навес. А, е, това вече е още по-притеснително. На контактите да... Там си че се вързало на работа, кой? Коя, бе? Ами, щепсел, мепсел, който се вързал. Аз в моята връзка нямам съмнение. И аз в моята нямам. А щепсела не съм го връзвал, аз се го връзва ти. Дай да надължи тук. Ще разберем много бързо. Макарата? Не, добре, ох. Само включването на лампите ще е цяло видео, човек. Ето ти. Макара. Чакай.
Добре. Готов ли си? Да е включа ли макарата? Ами не си ли я включил? Ето, включвам. Чуя, аз няма държа тук цял ден. Оп. Свети ли? Не. Сега не... Възможно ли всичките лампи да са изгорели, бе? Оп! Оп, оп. Добре, един е кръг тръгна. Чакай сега, да покажа. Ко става? Там в копчето ти е проблем. В копчето? Копчето го връзвах аз. Добре, обаче другия кръг го няма. Искаш ли да видиш как идва? Що не го изключи оттам сега? Откъде? От тока откъде? А? Добре. Бах ти якото! Тваркари, трябваше да го види сега. Еми, трябваше, имаше го види на видео. Я само така, чакай. Ух, се прибия. Сега, покажи кръговете. Обърнете ли то? Така, добре. Я? Дай пак. Да. Добре, я. Дясно, ляво. Супер. Цъкай всичко. Добре. А защо така е станало, бе? Сега е лампичките си ги представи. Няма да ти кажа. Виж колко професионално съм го вързал. Ето. Дай сега едно копче тук, едно копче тук. Защо? Да може да работи. Стига с твоите копчета, бе, човек. Слушаш ти... Няма нужда от тези копчета. Служи да ще тръгне. Той сега ще тръгне. Слагай конзолката. Ох, запалили сме си огънче в една тенджерка. Супер яко. За два дена и бахтинара се построихме. Помежду другото. Велики. Няма по-добри от вас. Аз само снимам по принцип и мрънкам. Пък аз само гледам. Той от само себе си. Да. Много добре. Много ти е. Ма да, правилно ги разделихме, нали? Защото ви се те как светят на масата. Да. А ние сега там ако разменим жичките, ще разменим и кръговете, нали? Или не точно? Какво? Там, ако разменим жичките, ще разменим и кръговете. Копче да паля дясните лампи и дясните гравите лампи. Това ще размениш с копчето. Нищо друго. Добре. Де да издаваш тайни сега какво съм направил? Искаш после да гледаш на клип? Да, съм да. Направил да го оправя. Ко ще правиш сега? Попренатегнал съм го малко, те ли? И съм усукал конзолата. Ето тук, ето и. Ето сръп отзад, ето е. Е. В принцип излиза малко повече от тези работи тук. Ага. Да, и заяждат копчетата. Да, в момента седи на пъното такова. Ето така ще седи. Сега малко шики-мики. Обаче пък трябва да работи. Ето. Добре. Трябва да е малко по-слабичко. Декоративно. Да, и все пак... Да, бе, Мирко е най-добрия. И все пак, сега да го направим всичко това смарт, нали? Е, така. Само да, гасиме и показваме след малко. Така. Сега само да покажа. Защото, нали, трябва да сме смарт. Как да го натисна ти копчи? Оп!
И гасиме тока. Ето го, осветление навес. Бам. И пускаме тока. Бам. И гасиме тока. И ето ни го огъня. И надявам се, че това видео ви е харесало. Нашият проект ви е харесал. И аз сега сядам да хапвам, защото вече е колко? 1:30. Не съм, не. Ти изяди всичко, нищо ще ям таратор. Добре, хора. Ще има някакви други подобрения по този навес, но като цяло това е. В рамките на 2 дена с Миро свършихме това. Аз съм супер доволен. И подобренията ще ги видите в някой друг епизод. Като цяло най-важните подобрения, които предстоят, е да сложим луци. И като цяло заради това направихме този навес, защото когато бяхме тук с брезента, цялата вода се сипваше ето тука. Тази котка е много медразни. Всичко се сипваше тука и става голям проблем. Сега вече е твърдо. Тези страници трябва да ги качим директно върху къщата и водата да я отведем навън, защото е голям проблем, когато живеете на склон. Благодаря ви, че гледахте. Ако това, което сме направили с Мирко, ви е харесало, дайте лайкче. Ако не ви е харесало, пак дайте. Ако не ви е харесало, пак дайте. И това е. Това е за днеска. И коментирайте. И коментирайте. Чао! Чао! В края на този епизод и на този толкова изморителен ден, който се занимавахме с подготовката на ватата за изолацията на къщата. За да се реваншираме за краткия епизод, който изгледахте до момента, ще ви покажем и актуални кадри от нашата градина на кой август? Е, днеска кой август? 17. 17 август. Да, в 18:45. Да, така че да добиете представа колко прясно е видеото. Тревата не я коментираме, обаче времето продължава да бъде горещо, както виждате, слънцето вече е залязло зад хълма. А тук градината вече се полива, като в леха може да видите пипер, целина, манголд, чубрица. Тук имам даже магданоз. Ето, магданозчето. Пиперчето продължава да цъфти. Сега аз не знам до каква степен ще имаме червени цъфти. Но е ти тук... преди малко обра. Еми, не аз, всеки ден бера в общи линии. Ето тук има. Си ги правим печени чушките. Може ли да ми помогнеш да задържиш? Не, чакай да се фука първо малко. Ама аз сега ще бера и ти ще се фукаш, ето. Добре, иди, държи. Ето. Аз бера и зелени, и червени, всякакви, защото е по-хубаво, когато в чинията е шарена. Сега, ето тук мога да покажа. Тази е... По моя край се нарича шугавец, когато е цепната чушката. А по нашия необразцова чушка. Да, само че това по принцип е признак, че чушката е люта. Така че трябва да проверим дали това е така, като тази няма да я печем. Аз само искам да кажа, че ние сме наясно, че когато съдиме люти чушки до пипер, те стават люти. Но ние обичаме люто и това нещо го правиме съвсем умишлено. Да, ама люти чушки са и там. Е, да, но пак са наблизо. Как но миналата година ги съдихме в една леха. Да. Тоест умишлено. Да, ние нямаме проблеми. Ето, в смисъл, за първа година между другото имаме такъв пипер. Аз пак да кажа, до сега такова изобилие от чушки е било края, когато махаме, разваляме градината. Но сега имаме доста така стабилна реколта, за което е виновен Нетко. В смисъл, човека си разбира от работата, човека знае какво прави и очевидно, очевидно е смисъл. Ето, и тук да покажем. Дай да покажем. Ето. Добре. Ето тук цъфти.
Ето тук има червена чушка. Това означава, че е озряла ли? Ами да, когато ти нали... е червена. Ами да. В смисъл, това е полуозряла чушка, но това вече си е озряла чушка. Да. Как ти вървят доматите, кажи, в тази жега? Доматите в тази жега вървят много лошо. Но... Много лошо? Добре са си доматите, просто не зреят. Не зреят? Не съм ги връзвала от сума ти време. Еми, няма какво. В смисъл, хората го виждат това. Тревата не е махана. И това го виждат. Аз някак да кажа черното бяло. Имам копър. Имам копър. Тагетес. Тук, да, имам тагетес. Плак манголд. Манголд, чушки. Ей, дай, чушка. Този сорт е куртовска капия. Имам дали, прекрасни. Да. Домати съм набрала вече за салата за тази вечер. Които са се охладили, надявам се. Просто чушки, сега те първо ще пека. Ох. Та така, в смисъл, извинявам се и за вида, в който съм, но просто съм омазна с... Как се казвате нещо? Лепило. Слепило. Да. Добре, подкрепление дойде. Любчо! Ела тук да те покажа във видеото. Той да е тръгна да носи пакетите. Ага, чак пак толкова. Добре. Така, да, сега берем чушките. И слизаме долу да ги печем. А слагаме ли край на днешното да, видео? Да, слагаме край на видеото. Че се отплесна малко с тия да, чушки. Извинявам се. Вземи си ги. Просто... Акъла ми вече не е тука. Та, благодарим на всички, които стигнахте до тук и видяхте пипера, които изгледахте видеото. Предполагам, вече сте натиснали бутончето лайк. Може също така да се възползвате от бутона благодаря или от станете член на канала, защото по този начин ще имате достъп до ексклюзивното съдържание с ремонтите по къщата. Искам да ви кажа, че там нещата се случват... Случват се. Добре. Така, това е най-важното. Мисля, че ще стане много добре. Финалът ще бъде уникален, особено когато видите стъпка по стъпка всичко. Така че ако искате да станете член, както са направили Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габи Каганчева, Севи, Санди Туцолов, Марина Ливия Айви, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Марио, Фил Йокстри, Виктор Николов, Йоанна Йорданова, Калата Калудов, Саша Божино, каналът, който е изтрит, Марих Гарагьозов, извинявайте, циркаджията, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Може да натиснете бутончето срещу скромната сума от 10 лева на месец, да изгледате вече така доста богата плейлиста с ремонтите по къщата. И да се наслаждавате на стройната фигура на Любчо, защото той е еталона в нашите видеа. Винаги чиснат. Ефтини маратонки. Стар панталон. Как ефтини маратонки? Как на Найка казваш ефтини маратонки? Ефтини са. Той нашия човек има пари, огажда си. Цял ден съм мъкна. Какво мъкнеш? Каменна вата. Цял ден та няма, бе. Сега ден съм... Капка пот няма по тебе. Добре. Добре. Така. Сега само искам едно кратко съобщение да вметна. Защото ако някой си мисли, че примерно ще си плати 10 лева и за един месец ще изгледа целият ремонт по къщата, да ви кажа, че няма да стане така. Така че ако ви е интересна темата, абонирайте се, за да ни подкрепите и така ще имате доста повече съдържание за гледане. Да, да не ви е скучно. Тото
това е реално, защото се споделят много тънкости, хитринки, които реално погледнато никой професионалист няма да застане и така за чест и слава да ви ги каже, както прави, както реално правят всички, в смисъл и Мана БГ, Мана Мана, не знам как се казва. Мана Мана, Мана Мана, Мана Мана. Мана Мана, Мана Мана. Ао. Мани го той, няма да се сравняваме с него, просто искам да кажа, нали, защото някой беше споделил в коментарите, няма да стане така. И другото, което, че това съдържание там, което споделяме, ако няма да си строите къща, няма да ви е много интересно, така че единственият плюс, който ще има, ще бъде за нас, че ще забогатееме с членството. Това е. Пожелавам на всички да имат възможността да забогатеят от членство в YouTube. Точно така. Добре. И да се наслаждават на такъв готин пипер, вкусен, уникален е. Любчо! Харесиха ли ти чушките онзи ден? Чушките дали ти харесаха, печените чушки? Харесаха ми! А така, браво! Ела ти дам петеля, дето ти ги обещал. Не бе. Добре, слагаме край. Да, слагаме край. Благодаря ви, че ни изгледахте. И до утре, когато качим видеото, защото... Не смогваме. Да, утре предстои пак динамичен ден. Пак на нов фронт ще се работи, ще се ходи извън София. Да, но... Това ще го видят членовете на канала. Чао!